Здравейте отново, 18 минути остава до 10 сутринта. Ще си говорим за надеждата, за любовта и за доброто в следващите минути. Ще си говорим за дядо Добри. Човек, за когото много хора си спомнят и са го виждали лично и който, за съжаление, ни напусна през февруари тази година. Оказа се, че група така ентусиасти и можем да кажем хора, които се прекланят пред неговия пример, организират инициатива за събиране на средства и за построяване на паметник на дядо Добри, може би в центъра на София. Повече за всичко това ще научим от журналиста Борислав Радославов, който е и автор на книгата за дядо Добри. Здравейте, добре дошли. Здравейте. И Георги Тутанов от Сдруженията с Букари и Българи за България. Добре. Вие участвате в тази инициатива, подкрепете. Ще разберем малко повече. Сега, за какво точно става въпрос, колко пари са нужни и къде ще е този паметник? Идеята за този монумент на доброто, който ще бъде, може би, първият паметник на доброто в България, възникна спонтанно и с течение на времето се превърна в една общонационална и наднационална идея, в която се включват не само българите у нас, но и българите в чужбина. След като написах книгата «Дядо Добри. Светлецът от Байово» преди няколко месеца, на премиерата на книгата, заедно с председателят на Сдружение с Букари, госпожа Цвета Кирилова, се обединихме около тази идея, че освен увековечаване на книга, делото на дядо Добри трябва да бъде увековечено и за един цял народ, с един монумент, пред който да бъде като едно преклонение пред това, което е направило за църквата и не само за нея, но и за народа. И да обединим усилия, за да можем да осъществим тази идея. И така, нашата идея е този паметник да бъде в района на катедралния храм Свети Александър Невски, защото той е най-големият частен дарител. Знаем, 35 700 лева дарява дядо Добри и със сигурност има още много пари, които той е дал, но не се знае колко са, тъй като те просто са пускани в касата. И така тази идея постепенно така избоява. А колко средства са нужни? От порядъка между 30 и 50 хиляди лева. Като очакваме окончателното остойностяване от гимназията по каменно обработване в село Конино. Те ще правят този паметник, да, така ли? Деца ще изградят паметника. Достатъчно добри ли са да направят нещо толкова? Те са достатъчно добри и ще бъдат под вещото ръководство, разбира се, на скулптор-професионалист, техният преподавател Красимир Митов. Защото дядо Добри най-много обичаше децата и най-хубавото е деца да изградят неговия паметник. Бих допълнил, Борислав, че за момента сме събрали от порядъка на 7 000 лева. Точната сума ще бъде уточнена, както каза Борислав, до няколко месеца, защото това е поетапна инициатива. Разчитаме страшно много на дарители, на хора, които ще приемат тази кауза като своя. Да, децата са в основата на тази инициатива. Паметника е първият паметник на доброто в България, чийто символ ще бъде дядо Добри. И това исках така да го подчертая, защото в обществото, в което живеем в момента, добротата е ценност, тя е добродетел, а дядо Добри обичаше страшно много децата. Той се прекланяше пред тях. И неговия монумент да бъде изграден от дечица е много, нещо, много символика, е нещо точно това. Така, символика както и в камъка, така и в самите деца. Те имат ментори, които ще наблюдават целият процес, работи се по макети в момента и искам да кажа, че това училище, тази професионална гимназия, която е в Конино, тя е единствената на Балканите и тя е втората в Европа. Това искам да се знае и ние правим всичко възможно чрез тази инициатива, в същото време да промотираме тази гимназия, за да може да я запазим. Защото според мен тя е част от нашето културно наследство. И децата знаят ли за дядо Добри? Знаят ли за човека, когото ще трябва да изобразят? Сега бих допълнил точно в този ред на мисли. На 21 ноември, когато е празника на християнското семейство, ще има беседа на тема доброто и това, както казах още в началото, тази инициатива, тя е многопластова. Защото след паметника на доброто, в момента в Сдружение Аз Букари, от което съм част, и Българи за България, имаме национален конкурс за рисунка.
какво е доброто, какво символизира доброто. Искаме също така да лансираме тази идея под формата на беседи във всички училища, читалища. Ние сме отворени на всякакъв тип, как да кажа точно, покани от страна на всички български училища. Нека те поемат инициативата и да създадем този част на доброто в училище, за да може да подготвим, бъдещето поколение. Част на доброто. Интересно как реагират в училищата. Ако знаех, щях да попитам преди малко заместник министър на образованието ми беше на гости. Вероятно, няма да са негативно настроени, напротив. Имаме нужда от много подобни инициативи. Както аз смятам, че имаме нужда от въвеждане на вероучението най-накрая в училищата, така най-накрая трябва да има един част на доброто, в който си говорим за дядо добри, за вярата, за смирението, за така противодействие на агресията, именно в училищата, за хубавите неща, за това, че хубавата новина не е новина, може би е крайно време да отместим това кредо леко в страни и да акцентираме върху хубавите неща, защото имаме много позитивни примери, наистина. И както казваше дядо добри приживе и ми го е казвал и на мен, само в душа, в която има търпение, в нея има и смирение. А има ли смирение, ще стигне и до покаяние. А тъкмо това е нещото, към което трябва да се стремим. И още нещо, което никой няма да забравя, той ми каза така: прави добро, без да очакваш добро. То ще ти се върне рано или късно, под една или друга форма. Ама наистина ли се връща доброто? Да, аз смятам, че наистина се връща. Наистина под една или друга форма. Стига да имаме очи да видим и уши да чуем. Защото, и сърце да го почувстваме. Абсолютно. Защото много от нещата, те не са толкова ясни за окото. Но трябва да се усетят. Всяко едно ежедневно нещо, което усещаме като помощ, че се е случило, че е късмет. Дори го наричаме често късмет, но всъщност може би това е нещо, което ни се връща като положителна енергия на нещо, което пък ние сме направили като добро дело. Раждат ли се още такива хора като дядо добри? Раждат ли се? Ще се родят. Да, ще се родят, защото бих допълнил също Борислав с една друга фраза на дядо добри, който казва: село или град без църква и училище, отпиши ги. Какво става днес? Ние точно за това налагаме и искаме детчицата да са основата на тази инициатива, защото децата са нашето бъдеще, те са нашите бъдещи кадри. Ние трябва да подготвим бъдещите кадри на тази държава, за да има държавност, и трябва да ги възпитаме в едни ценности, на които да се базира тяхното изграждане. И давайки пример с доброто, може да бъдем само по-добри и може да създадем само по-добри хора. Разбирайки това, аз съм доста голям оптимист за България. Бих искал да допълня нашия разговор с една хубава притча, от която става много ясно и видимо нещата. Отива един човек при бръснара. Бръснара започва да го обслужва. В течение на разговора се разговарят за Бог и за вярата. Бръснаря казва така: знаеш ли, няма Бог, аз не вярвам, че има Бог. Не съществува. Защо? Да няма Бог. Защо да не съществува? Защото има много болни и бедни деца, има много сираци, има много нещастия, които се случват. Човекът не искал да спори, свършил и работа, излязъл на улицата. Тогава видял един много брадат и много рошав мъж. Върнал се веднага при бръснаря и му казал: знаеш ли какво? Не съществуват бръснари. Как така не съществуват? Ами аз съм бръснар. Ами ето, сега видях един много рошав и брадат човек. Тогава бръснарят казал: ами проблема е, че не идват при мен. Тогава човекът му казал: именно. Затова има толкова много нещастие, защото хората не търсят Бог и не отиват при него. Това е притчата за Бог и бръснаря, която аз така много харесвам, и тя много ясно говори за липсата на вяра в последно време. Може би тези последни години на атеизъм, знаете, са се наслоили и ние трябва да се отделим от тях. Трябва да насочим усилията си към вярата, към това, което ти е съхранил и повече от 5 века. Сега някой човек ще ви каже, че вярата е избор, който е личен. Той не винаги е свързан с религията. Мисля, много хора казват, че вярват в нещо, вярват в някаква сила, но не и дори в Българската православна църква. Като гледаме, и там имаше много скандали последните години. И там имаше много спорове, дори на международно ниво между църквите. Виждаме Украина, виждаме Руската православна църква, актуален скандал последните седмици. Знаете ли, бях на едно поклонение в Атон миналия Великден,
Да, вие сте късметлици, защото можете да отидете там, понеже не сте жена като мен. Да. Аз съм била само на корабчето, което минава, което също не е така много актуално, но това е друга тема. Така, наистина. Не, не го намирам за справедливо, честно казано. Разговорих се с светогорските монаси, наистина е така. Не мога да помогна, на съжаление. И ми казаха, когато човек влиза в църква, за да търси свят човек, той греши. Когато влизаш, търси Бог, тогава си на прав път. Затова вярата е в сърцето, вярата е в душата и това трябва да ни е пътеводната светлина. Искам да се върна също към вярата, понеже зададахте този въпрос. И дядо Добре е човек, който е знал всичките енергийни източници на вярата в България. Той е ходил пеш, ходил е с километри сам и е дарявал, но е дарявал с умисъл, защото е знал къде са най-силните енергийни точки български. Мога да дам пример като Кръстова гора. Аз съм от Родопите. Това е един доста силен енергиен център. Както и Врачешки манастир, има страшно много други. Той де-факто е бил пример. Той е пример за това как ние трябва да подхождаме към вярата. И виждайки всичките тези хора, той е бил там, за да може да ги вдъхнови. И точно ние това трябва да предадем. Искам също да кажа, че цялата информация, която е за дядо Добри, както е това житие, аз така го определям книгата на Борислав, тя е една прекрасна книга, може да се закупи от сайта на Азбукари, защото закупувайки от сайта на Азбукари, една част отиват за дарение. За този паметник на доброто. За този паметник. Също така, кака на вашите зрители да посетят сайта на Азбукари, защото могат да намерят много подробна информация за всичките инициативи. Искам също да благодаря на всичките дарители до момента, зад граница и в България. Това ще да ви попитам, понеже вие не сте живели в България много дълги години, живели сте в Париж, българите в чужбина, вълнуват ли се от тази тема и даряват ли в полза на този паметник? Днес имате едно събиране в социалните мрежи на хора, които идват от всякъде. Всеки не се определя дали живее в България или живее извън България. Имаме официална страница на дядо Добри. Хората са... Всеки път, когато направим една публикация, свързана с дядо Добри, първият коментар, който е поклон, поклон, поклон. Всички хора просто са страшно позитивни към тази инициатива. Искам да благодаря на абсолютно всички. На абсолютно всички се надявам, че заедно, защото това е една национална кауза, наша кауза, и всичко зависи от нас самите, как ще продължим с тези дарения, защото както дядо Добри, всяка една стотинка, той казвал, че тези пари могат да те опарат, защото това са пари на вярата. Всеки отделя нещо от себе си, за да може да го предаде, и той просто е бил като един мост от тези, които са дарявали, към тези, които той пренасочвал тези пари. Да. Разбирате и в същото ли? Време имаме и другия пример. Видели сте по новините как се ограбват такива ковчежета с дарения на хора и така нататък от църкви, снимани с камери. Самият дядо Добри многократно обиран от джипчи, да, от да. Наркомани, от апаши. Нека да кажем и така една по-актуална информация също е в нашия разговор. На една специална Facebook страница ние даваме цялата актуална информация към настоящия момент. Тя се казва Тоест, монумент... Тоест, човек като дарява може и да следи как върви събирането на парите, къде отиват неговите средства. За да бъде всичко напълно прозрачно, отчетно и абсолютно в духа на доброто. Фейсбук страницата се казва Монумент Дядо Добри, първият паметник на доброто в България. Там има изключително много информация, снимки, така... имаме една дарителска сметка, по която се събират средства. По нея са набрани малко над 7000 лева. Всичко, което се случва около идеята за изграждането на този паметник, ние споделяме там. И там може да се научава. Дали не бихте търсили някаква държавна подкрепа с оглед на това, че все пак това е и национална кауза? Ние сме отворени за абсолютно всякакъв... Ако те ви предложат. Ние сме потърсили съдействие от най-вече от Столична община, от Светия Синод, институции, които имат отношение към тази тема, и хора, най-вече хора. Не толкова институции, колкото хора. Защото дядо Добри беше човек с главно Ч и мисля, че хората трябва да се обединим около тази идея с подкрепата, разбира се, на институциите. Кой е най-ценният съвет, който ви даде дядо Добри?
Това, което вие запомнихте от него най-най-много. Всъщност аз ги казах двете неща, които са, които бяха най-важни, но може би най-важното, което резюмира всичко, е това, което той ми каза още в първия ни разговор в двора на църквата в Байлово, където живееше и където разговаряхме над един час. Беше една зима, януари месец, но човек се сгрява от януарското слънце и от хубавите думи, да. Тогава той каза, че пазете душите си. Нямате ли вяра, сте изгубени. Това е което запомних и което наистина е обобщава всичко. Неговото дело и неговия път. Добре, пожелавам ви успех, господа, във вашата кауза. Ние сме много мотивирани, вдъхновени. И дано да сме накарали хората да се усмихнат в началото на този неделен ден и да вярват в добрите неща, които ни очакват. Да. И да им пожелаем хубав празник, днес е хубав празник, да. На Свети Мина. Свети Мина. Хубав става чудеса. На всички ваши зрители. Благодаря ви много. Благодаря и на вас, че бяхме заедно и тази сутрин, дами и господа. Ще се видим другата събота, точно в 7:30. Хубав ден. Довиждане.